Здравейте, здравейте, драги зрители! Днес в нашия курс по йога, както виждате, аз съм с доста необичаен панталон днес, но това изобщо не е важно. Така, днес в нашия курс по йога, краката ми днес са малко буйни. Моля да не обръщате внимание на този незначителен факт. Така. Мисля, че може да започваме курса. Ще започнем с една лека разгрявка, която... Да, имам един чифт ръце, който се подава от време на време от някъде. Така, може да започнем с една лека разгрявка. Първо вдигаме единия крак. Опъваме хубаво. Така, точно така. Може вие да не се ритате в лицето, но тъй като аз съм изпипан инструктор по йога, при мен е задължително, ето чехала ми падна, но то е по-добре да го... То е по-добре да се упражнявате без чехли. Ето, аз съм гъвкава и затова мога да направя така. Вие ако не можете да не се притесняйте, и това ще се научим днес. Сега и другия крак ще разтегнем малко, така, и на него да му махнем чехла, така фърлите чехли на къде ви падне. Така да разтегнем, може и в носа да си бръкнете, това не е, нито е задължително, нито е желателно, но аз го направих така профилактично. Можете да си подавеличкате крака, за да ви се обоздаят малко краката. Така, вече сме готови с разгрявката за днес. Целта... Чакайте да се съблека, че се разгорещих тук много. Целта на нашия курс, дами и господа, е да започваме всеки наш ден с усмивка, и с... разтворени крака. Да започваме всеки ден с усмивка на лице и с разтворени крака. Защото, както знаете, като се упражняваме, няма как иначе. Така, сега ще направим едно много сложно упражнение. Започваме с сложното. Така, трябва да си отворите така краката и да се наведете напред. Ето така. Краката ви да стоят в тази позиция. Тук трябва да стоят още краката ви, но вие да сте наведени напред. Така, браво, аз ви виждам през екрана. Перфектно се справихте с първото упражнение. Така, сега си пускаме краката надолу. Така, пускаме си краката надолу. Както виждате, аз с изключителна лекота си стигам пръстите. Това беше моят вътрешен глас, дами и господа. Просто той се обажда от време до време. Така, ето допълнителният ми чифт ръце ми помага малко. Така, и сега се навеждаме напред. Да, и сега става още по-сложно. Сега трябва да почнем да си дигаме краката и да се разтягаме. Ето така се прави, дами и господа. Може да се ритнете в носа, най-много да го щупите, но така, няколко дена няма да ходите на училище и на работа. Както виждате, нашия курс е изключително полезен. Не, това е следващото упражнение. Да, краката ми са много нетърпеливи днес. Дава зор да преминем направо към следващото упражнение, ама не може. Така, айде сега и този крак. На мен ми е много лесно, тъй като съм професионалист. На вас може да ви е малко трудно, но не се притеснявайте. Така, айде сега краката ми, дето даваха зор. Следващото упражнение, за което трябва да си преместим така крака през врата. Може... За предпочитане да не си чупите врата, но ако това се случи, в крайна случай, не съдете нашия йога терапия, не знам какво е. Така, сега правим същото и с другия крак. Така, премятаме го, вижте колко е лесно, особено, айде сега и двата едновременно. Ще ги преметнем, опа, да, можете и да си изкъртите кръста. То профилактиш, това са ми и допълнителният чифт крака, да, там де се показват. Така. Сега. Дами и господа, събирате си краката. Да. Така. Вътрешния ми глас пак проговаря. Добре. Прекарахме вече няколко часа от деня си в разгрявки. Сега, да, така може да направите междинна разгрявка, но ако
Следващото упражнение, чувате ли? Следващото упражнение, дами и господа, е много лесно, както ви казах, за освобождаване на вашите крака. Така, първото, което трябва да направите е краката и ако може да са част от вашето тяло. Моите, разбира се, са такива. Вашите за предпочитане да са такива. Така. Започваме. Първо, ето краката пак не ме слушат, точно за това правим. Точно за това правим това упражнение. Опъваме единия крак напред, докато другия си седя още тук. Той трябва да изчаква. Трябва краката да се учат да изчакват. Сега, не. Там, така, този стои още там и ние се разтягаме напред. Сега правим размяна. Този се сгъва, да. Точно така, сгъва се и този се изпъва напред, за да го разтегнем и него. Да, така. Много добре се справя. Там и една допълнителна глава се показва. Така, много добре. Много добре се справят. Сега ставаме. И си хващаме двата крака отвътре. Ето така е този и ето така този. И сега го опъваме назад, ги опъваме. 3, 2, 1. Опъваме. Те пак не искат да се опъват. Току-що се упражнявахме за това, ама нищо. Така, сега пак повтаряме. Сега пак повтаряме едно от първите упражнения. Си правя гащите. Аз трябва само малко да си оправя гащите. Кучето дойде, то е важна част от тренировка. Сега правим едно много специфично упражнение. Не, тук седят крака. Така, така си премятаме. Само вие липсвате тук, господине, в момента. Така, си премятаме краката през раменете. Сега, те стоят на раменете за предпочитане. Да, така. И сега стоиме така. Ако се изморите много, може и да паднат надолу. Айде сега ще правим спагат. Спагат. Опъваме, разбира се, краката настрани, колкото се може повече. Така. Сега се навеждаме напред. И изправяме се, разтягаме се нагоре и се навеждаме напред. Точно така. Аз съм вече... Аз съм вече стара, много... Здрасти, бабо. Аз съм вече много стара и съм професионалист в това, което правя вече в йога изкуството. Затова моите мускули са закоравели леко и затова не мога много добре да направя шпагат. Ама както можете. Правите си го как ви е на душа. Така. Сега ще направим едно упражнение, което си спомням много добре, че го правих в детската градина. Сега ще караме колело, дами и господа. Аз трябва малко да си помогна на краката, защото, както ви казах, вече те са закоравели. Престъпници, както виждате, чупят носове си коли, каквото им падне. Сега ще се полюлеем малко така. Може и да паднете, то не е фатално, няма да се умре. Така. Пак вътрешния ми глас се обажда, ама нищо. Така, сега ще караме колело, дами. И правим следното. Вдигаме крака. Ето, не точно това движение. Не се прави точно това движение. Просто хоп, хоп. И си редуваме така краката. То не се кара точно така. То не се кара точно така колело. Сякаш така се кара. Айде сега и напред да пробваме. Хоп. Хоп. Така, дами и господа. Сега си опънете напред. Да, така може. Сега си опънете напред краката и хубаво да се опънем. Така, дами и господа, стигнете си пръстите. Стигнете си пръстите. Допълнителният ми чифт ръце се опитва да внесе малко смях
в днешната тренировка. Да, сега си опълваме настрани краката. Ох! Мен ме заболя всичко вече. Сигурно и вас. И сега малко събираме ги тия крака. Тук така. Да, събираме. Добре, може и да се отпуснете толкова. И сега ще направим едно движение за разпускане. Да, може да играем танца, който се играе на бузката ми в този момент. Ама първо ще направим едно друго нещо. Ето така. Хоп, хоп и си притискате гърдите към вашите колене. Така ще стоим известно време. То е много лесно, дами и господа. Изобщо не са нужни усилия. Ето пак ще се повлияе малко. Хоп! Няма да умрете. Сигурна съм на 12%, които са много проценти. Така. Аз вече съм напълно разтегната. Както и вие вече сигурно сте. Сега малко само ще си раздрусаме краката като за последно. Правите, така прави. Да. И другия се включва автоматично. Хоп, хоп, хоп. Така. Готови сме, дами и господа. След нашия няколко минутен курс, който тя само да си оправя малко. Краката ми припомнят нещата, които правихме току-що. Да, точно така. Това е едно от движенията, което току-що направихме, както видяхте. Да. Така. Така, дами и господа. След нашия няколко минути, я да видим, 13-минутен курс. Вече предполагам всички сте разтегнати. Аз съм много разтегната. И освободете, че енергията. Освобождаваме я. Сега се навеждаме и пак я освобождаваме. Сега се изправяме и пак я освобождаваме. Така, дами и господа, вече кръчетата ми могат да се приберат. Защото нашия курс приключи за днес. Надявам се да ви беше интересно. Ако е така, разбира се, ще ни оставите един лайк. И аз не мога да видя дали ще се след. Мини по гръб. Мини по гръб, бе. Това не е по гръб. Мини по гръб. В другата посока. Да направим упражнение. Това трябва да си по-насам. Само да ми държиш за този край. Добре, трябва да си по-насам. Ево тук. Добре. Чакай. Имаш още един ръце. Айде, давай. Покажи ги отстрани. Ужасно. Имаш косми. Ще ти просто лицето. Не съм натегам се. Какво е правил тегам на душата ти? Тук ще хванахме този гледа поглед. Не, ти ли си спиш тук? От косата ми. Не бе, това тук е мокро. Да, от косата ми. Чакай. Направи си така. И другия така. Чакай. Какво стана? Да направим много видео с край. И после да поставим да го направим заедно. Добре, ама какъв край? Като се оправим. Спри го. Това са ми вече новите крайници.